The Surprise Mom? Мачка там не бега приедна, мачка била. Изисква се по къщите и не знае кай да отат. Ева трябва да виж на другата страна, за да дойде Ирина. Че върти, върти, ще дойде. Ева ти трябва да виж там, къде ще е... Къде ще драпче. Е, е. Ирина, да там ще не той... Не, ама оди Ирина, къде ще одиш долу къде скалите, оди там къде скалите. Е, оди къде скалите, е, се не коди. Yeah. That's it. That's it. I've got all the other. Wrong way, but it's right. Пикни право. Майби. Е, мама, и то би се виж. Хайде. Хайде, баба. Хайде. И се хави се за то. Хайде, баба, хайде. Хайде се мало. Хайде. Хайде. Хайде, и така ще се виж. Не, там дойдеш, стой там. Буди. Буди. Не стой, не ти стой там, аз съм къстан на ова страна. Не ти видя, ако идам, ако ще дой. Там? Е, май би. Ако сакаш да удам онай? Не, хайде бъде. Wrong way. Къде ще там? Хайде, баба. Хайде, хайде. Тука е баба. Хайде, ти не видиш, хайде. Уще не може, не знай памето кай му е. А? Не знай уще кай да се пикне. Трябва, кай же трябва да види по-клайсно. Тай чаран е там, той ще ти ја најде. Ева, некъде... Та ще дойде. Ева, ева, ева. Айде, баба. Айде, баба, не ти се хапа. Айде, баба. Ай, тук е, баба. Кај имаш, имаш уште жито или не? А? Имаш уште от ове житото? Да кај ще трябва в кајджо? Жито има пълно е, майка. Да. Ова си чепка само. Е, тој дозна, тој е хепи. Ова е женско. Ела, баба, ајде. Били шо веле се кога да опреме? Тој ќе вземе повушто жито. Ima žito, pa će se naje se, a tuka će dojde. Ja. Će dojde, ja ne se, i da ga ostavim na tako, to tuka je se, ja. Evo, da dojde šmaca. A? Da te dojde šmaca? Evo se, da dojde. Evo se, da dojde. Bilo je tuka se, ja. Sada ću vama da se vrtiš, kaj. A? I tako je, da je, ja. Evo. Evo. Maybe throw the gun, but do my mouth too long. Bah. You have to throw the shit on that, man. The tumble of my ball, hey, you little shit. Си тупа. И аз знам, ама не тамо. Хайде, баба, кой дела е? Хайде, хайде, хайде. Ела, ела, тука колко има полиска. Ела, ета. Хайде, са там пришли в мата. Ета. Ага. Ета.
Çok sabır, ben tırıldım, kardeş natron da. Kukuyma, kukuyma, maiko, pachano, vaka. Ito, golemi, golemi, takvi. Tukam, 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 Evo, dođe, evo, tu pa. Hvala, helam. Helam si, tu kad je drugaro, nehoj drugaro, nika. Sene, begao bi, ili? Jesi, nama, isto skonio vunera. A? Ati će da mi pregledi. Ne, ne. Helam, ne, ne. Ok, rekao da gore, vidi jak zemlje odravo, ne tamo, mam. Neki E, kaj da treba ono? Ja treba da kaj da treba na vo... Kaj da treba? Za piknika. E, ovdje kaj da treba. Kaj da treba? E, tu kako nisam mame zane, beri me gajno. Ajde, vare, vaj, vaj, hodi. E, tamo, s vaj, where are you going? Jedno to upatine, jedno to upatine. Kaj još? To da ne militni. Ima, ti si teka do kajđama, mrdi do tamo. Ha? Mrdi do tamo, doje. Če dođete, tu kad će se peknica ili? Sve ova da možete. Ja. Ja. Ева друг да дам тебе, с бачката. Ами бачката. Да дойда. Мам. Ами бачката. Бърка, майко. Я знам. Избърка ти е. Я бърни бачката. Мачко. Ева си, ей. Ева си дам. Мърни я. Бървайте, ти ки упаши. Ки упаши. Пайка ова ти. Да, ки упаши. Ти се пикни овде. Не ми говориш. Ти не говориш. Е, пули мачка по сега. Да ми скупи да пати. Знам. Mać. Ovo si beri, si bara, kaj da najde se ga da jadi. Kaj da jadi, jagne. Sve će da treba da izbogaš gore, maj. A mi izbegamo, li mame, ne možem da zapam. Če, evo dojde su... Evo, mame, evo, evo, sada iste tih nivou. Jesu dvije teži... Se, bege, mi se, bege, otaj. Bege.